Здравейте хора, този клип го правя заради Кари. Кари, представи се. Кари, махни се от камерата. Да, това е Кари. Моето чисто ново куче, което го купихме днес. И съм супер развърнала. Тя е страхотна и си има заек. Той е заека, Кари. Хайде, върви. И да, клипа е за кучето и за нещо друго и то се върти около камерата и я души. Защо душиш камерата, Кари? Да, това е истинска. Не е играчка, обещавам. В момента не го движа. Хайде, Кари, движи се. Хайде. Виж сайка, виж сайка. Виж, той е хара. Виж, Кари, сайка. Виж къде. Бързо, Кари, вземи собака. Тук е, виж, Кари. Да, този клип няма да е за как показвам Кари как се гони зайка. В момента го ръпа. Много съм щастлива. Аз съм имала кучето, което се реше и пикаеше навсякъде, но Кари си пикае на памперса. И да, памперс не значи тончо, памперс една голяма хартия, която се постеля и той пикае на нея. И не, сега малко, където там стои, ние сме го постелили една увивка и то малко пикае там. Да, когато го взимахме с кола и то повърна 2-3 пъти. Помести се. Не, само да паднеш, аз ще те убия. Да. Момиче, Карина, или имаме две имена, които са нагалено, но повече му викаме Кари. И защо трепериш, Кари? Също понякога баща ми му вика и Кара. Да. Тя не Кара, а се казва Кара. Да. Да. И този клип го правя за The Fools или The Ender Fools, защото той много искаше да го види, а пък неговите родители не му позволяват да дойде от нас и да. Целият го наплюнчи Кара. Добре, дано ти харесва, Алекс. Мисля, че за 500 лева е добре, малко. Той е. Значи, сега ще го къпем след малко. И да, ще го къпем и то не знам дали ще може да се спи. Като той ще спи на леглото, той ще спи на леглото с мене и като спи на леглото, то може да се събуди през нощта и да скочи и да си изчупи ноката. Новата дама! Тя е дама! На 47 дни е, да. Но има доста големи зъби. Все още не ми е причинила кръв. Преди малко започна да лае, нали? Мъничко лаеше, иначе сега само ближе и леко хапе, нищо не чувствам. Може ли да видя зайка, Кара? За сега, когато ти подам ръката ми, или ме бута, или ме ближе. Слюнката и не ме реши на нищо. Да, аз си мия зъбите. Не, сериозно. От един ден колко пъти съм ги измила? Не, шегувам се. Не съм ги мила нито един път. Това е просто бебе ангел. И да, клипа мислех да е 5 минути, но в момента нямам представа колко минути е. Зайка бяга, Кара, ти трябва да го хванеш. Защо ме буташ? Не ме бутай. Не хапи камерата, Кара. Ама защо сега ти вместо да ближиш, се хапиш ли? Ти къде ми седиш?
Вкусна. Де, махай се. Ето ти, зайка. Ела го убивай тук. Да не паднеш. Какво това? Не пикай, не пикай. Добре, това мисля да е клипа. И да свършим с Каролинко. Моето... This is my favorite dog. Нали? But she's so happy and little angry. Ба-ба-ба-ба-бам. Ами айде, чао! И ще се видим утре в Благоевград с него. Нея. Да, тя е толкова мъничка, че мога да си я нося в чантичка. Не, сериозно, тя е толкова мъничка и пукавка. Добре, нека да не я тероризираме повече. Ето, пак ще я покажа за... Не дай повръщай. И да ви хареса клипа, моля ви, харесайте и се абонирайте. Колкото и да съм тъпа, знам, ще качвам по-яки клипове, когато микрофона ми се купи. Това сигурно ще бъде... Да, и рождения ми ден още не е дошъл, но това е подаръка за моя рождения ден. Чао и сигурно утре няма да снимам клип. Може би в сряда също няма да снимам клип, защото ще ходим да убием ваксина. И да, чао ви казвах, аз забравих. И дано ви хареса клипа, абонирайте се, дайте положителен вод и харесайте. Чао, чао! Чао!